Брат, нещо не може да бъде. Каквато, искам да ти обясня нещо. Това е The Bulgarian Underground. Искам да го видиш. Това е The Bulgarian Underground. Имаме ръкавица. Това е скелета, който остава след вас, когато пропадете. Не знам, брат, как се казва. По пълчетата видиме гангста isn't chosen. Газ. It's in the bone. Я шале, матковците ми. Аз сега ще кача, матко, само да се науча как. Един път да се науча. Един път да се науча, матко, ще качвам. Аз до сега не съм качвал никой. За първи път ще качвам някой. За първи път в живота ми качвам. Аз не съм качвал никой. Но ще се науча. Чакай да се науча аз. Do you dance on my dick? Do you know I love that shit? You bitch! You die! Приемане. Матко. Стояне, чуваш ли ме? Да. Слушай малко. Стояне на присъдъка. Дай да забравя, че съм от Бургас. Слушай. Искам да ме чуш, да, аз съм бургазлия. Точно короня Бургазлия. Слушай, не дай да говориш за мене, защото дълго време ще накарам да седиш още вътре в домашния арест. Ела, маняк от Бургас си. Не дай, аз съм си Бургас. Не да говориш на първа повторите, ще дойда във вас. Те бе шматката ще аз не съм Андрей, да знаеш. Къде си Бургас? Искаш ли сега да дойда? Кажи ми ти къде са да дойда във вас да видиш. Веднага, педал, идвай майка. Аре бе, шматко, ще Давам ти адрес, ще те изкъртя. Да купя целия, да знаеш. Ти на кой говориш, бе, майка, ти знаеш кой съм аз? Ти си една мишка умряла. вземеш беля. Ела, бе, мангал. Да купя целия мангал ли? Ела. Ти видиш утре кой ще звъне на тебе, кой ще кажат на тебе. Идвай, жена, пред 5000 човека говориш. Идвай. Шматко, Ти ще си видиш вземеш кой беля съм на аз, ще главата. чуеш. Ела, ще Виж, аз се кълна, дето си изправяш, Как така говориш, така ще замръзнеш. Мишко. Ела, копеле, ела ли те говори, ела и го извърши. Ще те претрепя. Маняк. Ела, моля се, брат. Ела, знаеш какъв хубав човек съм. Фабиано, брат. Ела се разбере. Нека като дойде. Ела, имаш някой да бил. Чиста река, брат. Ела се бил. Ела, се извинява, Фабиано. Оставай. Да, ще се извинява. Ще се извиняваш, бе, защото си малумен. Сега ще видиш. Малумен си. Слушай сега. Фабиано, къде се очилата. Щупи очилата. Сега ще видиш кои сме ние, брат. Щупи очилата, щупи. Щупи очилата. Щупи очилата. Щупи очилата. Взимам второ. Щупи очилата. Щупи очилата. Щупи очилата. Ще ва притрепя майка ви. Щупи очилата. Ти на кой говориш, ти знаеш. Щупи очилата, Стояне. Не, маняк, сега ще късам гривната, точно отиваш го иба в гърба канци. Добре. Адвокати, прости ме, брат. Ще ги искате, казвам ти. Добре, щупи очила. Майка ми ще иба, казвам. Аре, бе, къде е Фабиано? Аз се знам. Аре, щупи очила, бе, човек. Аз се знизам, маняк, аз се знизам. Аре, бе, магал. Абе, слушаш ли, щупи си очилата. Не. Сега ще виж какви очила ще ви пъкам. Абе, да видя, караш ма да правим глупости тук. Не искаш ли да имаш проблеми, бе? Искам да имам проблеми, искам. Що не мога да ми даде? Абе, ще имаш проблеми, стига. Що не мога да имам проблеми? Абе, ще имаш, защото си тъп. Абе, накрая ще ядеш бой, защото си малумен. Сега ще видиш кой е малумен, майка ти ще иба. Ама малумен си, бе, не ми посъй Не се обличам, сега тръгвам гол като Конан с меча, майка ти ще иба. Къде ще тръгнеш, бе? Сега ще видиш къде ще тръгна. Сега ще го видиш тази жена. Сега ще го видиш няма как ще те воли за живота си. Няма послуш, ще ти създам аз проблем на края на теб. Няма послуш. Какви са взехте? Ти осъзнаваш ли? Ти кой си, бе? Абе, ти кой си, бе? Сега ще видиш. Защо ме послуш, бе? Защо ме Сега ще видиш кой съм. Искаш ли да видиш кой съм? Кажи ми в коя столица се намираш. Не. Кажи ми в коя столица се намираш. Ти. Пишеш ли? Пиша, да.
На майка ти на путката вътре. Да, сега слушай ма Якудза. Искаш да видиш кой съм наистина? Ма ти заслужаваш вече Питам да да дадеш искаш бой. ли да разбереш кой съм? Ма ти и да заслужаваш ти да си едеш боя. Искаш ли да те намерят в Лондон, Берлин, Мадрид, Украина и Москва? Където и да бъдеш. Искаш ли да видиш ма да ти разбереш? заслужаваш да си едеш Питам те, боя. питам те, това е като сделка с Луцифер. Ма, що Кажи го тръгваш? със собствената ти уста, кажи искам да проверя. Кажи, че искаш и ще се случай, да е. Ма ти, Пожелай си желание. Аз съм златната рибка, давай. ма ти знаеш ли, че си създаваш проблеми в момента? Ти искаш ли да видиш? Моля се, кажи, че искаш. Кажи го Кое? със собствената си уста. Кое? Кажи, че искаш да провериш дали съм генгста и дали ще намерят теб до 24 часа, където и да си в Европа. Ай, Ма за кажи кой да. са за... Стояне, за къв са? Кажи, че искаш и ще За разбереш. кой са взима? Кажи, че искаш и... Излез, Кажи го. излез Не, от изречи филма. го. Изречи го, за да Излез избегнем от филма. кармата, брат. Да Кажи не го ходят ти да със те собствената вкарат си в реалния уста. свят. Не дей, Искаш ли? не ме карай да правя глупости. Има Искаш ли? хора, Кажи дето те думите, мразят. повтаряй след мен. Лично Виж, това е Библията. посуваш на лайф. Тя цялата е в кокаин. Така, това е Библия. Така, Ба ще те еба в Черната Библията, ще Аз те съм еба и да тебе вляза. ще те еба е. И Слушай сега. Библията и тебе ще те еба е. Много големи ибачи И станахте, Библията, брат. и Много тебе станахте ще те ибачи, има, Мършо. и някой... Внимавай някой ще как вземе говориш, домахавците как се правиш. много. Слушай, ма сега, маняк. Този човек, който се обади преди малко... той Какво ще много правиш отворен на в него, интернет. Ко ще му правиш, Кой, бе? бе, буклук? Ще Какво го ще му притрепя правиш, лично с тези две ръце. Ко Из ще му Библията. направиш, бе? Искаш ли да донат? Ще го отрепя от бой. Искаш ли да донат да те карат да се извиняваш? Искам бе? да дойдат пред блока, Искаш аз ли ще да изляза дойдат? сам. Искаш ли да донат да се извиняваш като курва, бе? Никой, никъде, никога... Абе, не познаваш не е хората, дошъл. мълчи, бе. Освен София Уест, никой не дойде никъде. Абе, Пак не не познаваш, го не познаваш Брат, никой. не ме интересува кои сте Стояне, вие. щупи се свободни очилата, сте, брат. цигани ли сте? Щупи Ти се не от знаеш челата, кой брат. съм аз, не ме познаваш приятелите, не знаеш моите контакти, те не са в Е, TikTok. Ще ви наебат, маняк. щупи се очилата, напри си наказанието. Боже, Бъди мъж, прости ми. виж, две игрита победихме, щупи се очилата, напри... Баси нинджата, брат. А що бягаш, курва? Две игрита победиха, напри си наказанието, щупи очила, аз си щупих очилата. Ко ни се занимай, брат? А знаеш ли, утре ще му отидат, нито познава хората, нито никой. Говори на Исус, на инерция, посува всеки, прави се на генста. Не знае кой е с гърба му на кой, брат. Фабиано посува. А ти изтърва някой май, посува на инерция, говори за глупости, брат. Къде говори, той не знае. Абе, Фабиано посува. Момчетата, знаеш ли какъв проблем ще се създаде без да иска? Ба ти където имаш без проблем си създаваш проблем, брат. Мале, то се е много тъп човек. Без проблем си създава проблем. 3500. Посуваш наред, без причина, обиждаш някакви хора. Той не е мъжко, брат. Повярвай ми, виж. Хората са тук да се забавляваме, да се смеем, да си правим шоу. Ти почна да посуваш майки, да посуваш, да обиждаш, да се правиш на генстар, да правиш, ще убия. Сега ще додат двама човека на вратата, ще ти звъннат, че те направят мармалад. Може ли такъв малумен да си, брат? Сега ще додат двама човека, бум-бум, здрасти, отвори малко. Ще те направят на маймуна и ще заминат без да разбереш. Не си причинявай проблем, брат. Има хора, има и хора, брат. Има големи работи, брат. Не дай си прави проблем. Не дай си прави проблем без проблем. Слушай ме, брат. 3000 и кусур хора, брат. Не са тук те случайни тук. Ако има и случайни, има и тъй мъже. Слушай ме, какво ти говоря, като брат на брат ти говоря, брат. Не дей, бъди мъж, бе, забавлявай се. Защо откачаш? Лягай си, като си е дошло, като ти доди в повече проблемите, лягай си, батко. Аз не съм някой да търся проблем, не съм някой да се прави на генстар.
Тук сме за шоу, да се забавляваме. Ма да, Фабиано сгреши, брат. Фабиано сгреши, кълна са, виж. Фабиано дет напусува сгреши, брат. Там голяма грешка, брат. Ти ще се извиняваш пред тиктока. Кълня се, дет напусува Фабиано, ти ще се извиниш, брат. Помни от мен, от Якуза, един поздрав имаш от мен. Дет напусува Фабиано, ти ще се извиниш, брат.